За първи път у нас на булевард Брюксел ще бъдат инсталирани звукозащитни стени заради високите нива на шум, които създават преминаващите автомобили по пътя за летище София. Това стана ясно по време на инспекцията на строителните работи по трасето. Кметът на София Йорданка Фандъкова се увери, лично ще спази ли сроковете фирмата изпълнител Живко Константинов за това кога се очаква да бъде пуснато движението по булеварда. Сами виждате, на столичния булевард Брюксел кипи усърден труд. Ако работниците продължават в същия дух, то едното платно може да бъде пуснато предсрочно. Не се почива така интензивно, повече се работи, отколкото трябва да се почива. И така трябва да бъде. Добрата новина е, че въпреки предвидените 305 календарни дни, изпълнителят ще се справи и за 2 пъти по-кратък срок. Ние ви обещаваме, че около 10-15 октомври ще пуснем източното в едната посока. Посока летището на 10 ноември, западното, изцяло ще бъде завършен. И го пускаме в двете посоки и на 18 декември целият обект ще бъде предаден. С 2 милиона и 120 хиляди лева ще бъде свалена и първоначалната цена от 16 милиона и 200 хиляди лева. За сметка на тези средства се договорихме да бъде изградена шумоизолиращата стена, нещо, което е в изпълнение на нашата стратегическа шумова карта, която сме приели, да свалим децибелите в този квартал, в който хората идват да спят. Към този момент в столицата са ремонтирани 7 моста. Следващата седмица ще бъде завършен и стратегическия мост на Бъкърена фабрика. Така за изпълнение остават още 6 моста. Предвижда се и ремонт на подлезите, но това ще стане с приемането на бюджета на общината за следващата година.